който в момента може да се купи на пазара. Интересен е, добре написан, добре илюстриран и ние ще се опитаме да го разпространим. Не сме свободили цена, така че няма да печелим от него, но ще печелим слабо. Да, всъщност, за тези, които не знаят, казвам се Ивелина Иванова. И в проекта Млад журналист, всъщност, заедно с мои съученици, приятели и познати, осъществихме една идея и реализирахме един много интересен вестник, като това включваше много запознанства, посещение на различни срещи, комуникация с хора от различни браншове и всъщност чрез тази дейност успяхме да се потопим в журналистиката и да опознаем дали това всъщност в бъдеще ще ни бъде интересно, ако съответно някой е решил да го учи като бакалавър или магистър. Така, може би най-интересното, което ми беше от целият материал, който подготвихме, беше празникът на ВВС, който се състоеше на 16 октомври. В последствие заедно с Мери, която е пред мен, направихме интервю с Пламен Дончев и всъщност видяхме какво е тържеството по този повод. И в крайна сметка днес виждаме плодът на нашия труд, на нашата съвместна работа, с която искрено много се гордея, тъй като за наистина един много кратък период от време ние успяхме да се сработим до степен, в която менажирахме освен хора, освен работа, и много други вълнуващи емоции. Така искам и да благодаря на всички хора, които вложиха от времето си и благодаря на нашите, бих ги нарекла, ментори или по-скоро пътеводители, на госпожа Старева, на господин Старев. Да, и бих посъветвала едните и днесетокласници да се включат, защото в момента 12-ти клас е периодът, в който ние всъщност се ориентираме какво искаме да правим за в бъдеще. И би било много полезно да пробвате от всичко, а такива възможности в нашите училища винаги има, така че се възползвайте от тях. Кое беше най-голямото предизвикателство? Кое беше най-трудното? Бих казала, че това да се съберем няколко души и да направим самата работа, защото още сме в такава възраст, където сме по-лежерни, някакси занимавани с доста неща, но да отидем и мисля да го направим ние по-така непознато, бих казала, но в крайна сметка се събрахме и се направихме работа както трябва. Може ли някакви грешки, които си открихте в процеса на работа? Нещо, което ако решите да се занимавате за напред, ще ви бъдете като официален опит? Може би самото взимане на интервю, тъй като ние бяхме доста горди, че нямаме притеснение да говорим с хора, че си знаем как да си задаваме въпросите, но когато се срещнем вече с този човек лице в лице, така малко се стреснахме първоначално и даже няколко пъти така сбърквахме задаването на въпросите, което, разбира се, с времето се изчиства. Така, моята статия беше за културния дом и за мен беше изключително интересно да запозная повече с историята и като цяло хрониките на самия културен дом, като паметник на културата. И за мен беше много интересно, понеже като цяло ме влече културата и на нашия град и за мен беше удоволствие, че бях част от вестника и можех да имах възможността да напиша тази статия. И това е което мога да кажа. Благодаря. Изготвя една страница за вестник, това е изключително интересно. Първо като една загравка реших едни 5-6 да почна да мисля за думите. После направих един някакъв прост дизайн, който да бъде с някакви примерни квадратчета, откъде да почнем. И просто почнах да пиша думи, дали ще се сработят. И 2 дни блъскане на главата ми в бюрото по-късно.
имах една финиширана късословица. Приятел, 20. Трябва ли да си много свръхинтелигентен, за да напишеш една късословица? Чак свърхинтелигентен не, ама то просто е съвпадение, че и аз съм такъв. Какво да кажем, освен да допълним допълнително, че беше в интерес, наистина интересно. Бях много скептична в началото. Казах си. Защо беше скептична в началото? Казах си поредното нещо в училище, което ще правим. Въобще, викам, за какво да се занимавам? 12-ти клас не ми трябва. Честно казвам, като отидохме за Зумари, не ми беше чак толкова скучно. Интересно беше. Екскурсоводката наистина се интересуваше много сериозно от работата, която си вършеше и виждаше се емоцията, която придава всеки път, като разказва за някои от обектите, така че мога да кажа, че съм доволна. В крайна сметка научи неща а дори да не се занимаваш с журналистика, какво ще ви бъде полезно това, което научихте за медиите и за тази професия? Цялостната комуникация, как върви, как се прави вестник, как се стига до статията и всъщност по какъв начин и на кой може да вярваме с статиите. Точно мисля, че при вас имаше лекцията, която беше за фалшивите новини и за как да ги различаваме. Така че научихме много неща. Просто камерата малко ме притеснява да ме говоря. Но и тя понякога присъства, ако не е печатно издание, така че добре се справиш и пред камера. Направих тази част от вестника, като повечето грешки са поправени, не от мен. За мен е доста... Аз съм на мнение, че моята задача беше лесна, понеже е много лесно, когато направиш един текст и някой ти го формира и направи цялата работа за тебе. Но съм сигурен, че по принцип работа за един вестник е много трудна. Ето тук това момиче, което е една малка бунтарка, защото аз забелязах, че тя прояви интересно, беше малко по-съмежлива. Ето тя може да стане и наистина да ни каже какво на теб ти направи впечатление, въпреки че доколкото се разбира, тя не е участвала в активите, нали да, но пък тя слуша активно, интересува се, задава въпроси. Да, интересувам се реално. Изчаках сега да те хваля в карта. Реално да, интересувам се, но може би недостатъчно да седна и да напиша нещо за вестника. Може би се интересувам в една по-ниша, примерно някакви политически неща и някакви неща. И което не беше много уместно за вестника, нещо беше по-културно насочен. Но определено процесът беше много интересен. Докоснахме с хора, които няма как да се срещнем. Иначе не мисля, че бих се насочила за журналистиката, но определено научих много важни неща за самия процес. И да, благодаря много. Беше по-лесно. Да. Озаглавила съм го, разбира се, типично по-исторически, защото за нас историците вчера вече е история. Тоест, вие вече сте в историята и вашия вестник вече е в историята. И за това съм се опитала, за да ви е малко по-забавно, да ви покажа откъде сме тръгнали всъщност ние през далечната 2015 година, за да стигнем до тук. И ви снимах, само да увелича екрана малко, първите ни вестници. Не знам дали някои от вас не са участвали в тези първи вестници, защото ние по различни програми, твоя час, участък в началото беше, сега заниманите интереси, непрекъснато всяка година издаваме по няколко вестника и се оказа, че първият ни вестник е от 2015 година. Ще започна с него, за да видите еволюцията, защото наистина има много голямо развитие от това, което правихме тогава с децата. С един огромен ентусиазъм, обаче без абсолютно никакви подръчни материали, технически средства и каквото и да било още. Един вестник, който е написан на ръка, отцветен с фломастер, че всичките 150 броя, които трябваше да раздадем в училището. Това е снимката на екипа ни, която също беше нарисувана, дори снимка не можахме да си качим тогава на вестника. Изобщо виждате, че той е на едно много, как да кажа, аматьорско ниво. И наистина беше първият ми опит да навлезем в тази, оказа се, изключително сложна и трудна материя. Обаче върха на сладоледа беше вестника по случай 90 годишната от нашето училище миналата година, 2022, на която празнувахме, знаете, тържествено в НДК. И наистина може да се каже, че тогава се получи най-професионално изглеждащия вестник и най-добре оформения, най-добре направения вестник. Така, това са нашите опити. Всъщност, когато госпожа Старева
ми предложи да участвам в този проект. Тя не знаеше, че ние правим такъв вестник. Аз го имам. Да. Имам го от годишнината, тази последна. Да. Но всъщност не знаеше колко ще ми е полезно на мен самата да науча всички тези неща. И всичко това, което видях и научих тук от лекторите, на мен самата ми беше изключително полезно. И се надявам, че от тук нататък вестниците ми ще бъдат много по-професионални, благодарение на това, което разбрахме и това, което научихме. Сега, това беше една кратка ретроспекция, защото вие после да видите сегашния вестник, ще разберете, нали, какъв огромен напредък сме постигнали от самото начало. Тук съм сложила имената на няколко ученици, помолили да си спратят снимките, Нина не знам поради каква причина се е приличила на тази кола, така че няма да може да я видите. Обаче тези две мои прекрасни ученички, Мария и Мия, са ученички още от 5-ти клас. И с тях са направили, не знам кой от всичките вестници, но те са участвали в изработването на някои от тези вестници. Така че съм много щастлива, че те проявиха интерес през всичките тези години и много активно се включиха и в този вестник. Даже ние си спомням, че след 7 клас напусна училището, отида да уча в паралелна журналистика, но пак се върна при нас, защото няма как. В нашето училище всички се връщат. Да, затова започнах с тези две прекрасни дами, които и днес участват в нашия вестник и с новите, разбира се, които сега са нашите нови журналисти, главната ни редакторка, Халата с неговата кръстословица, Свет, който също от 5-ти клас участва в много вестниците и между другото прави последните дизайни на вестниците, които никак не са лоши според мен, даже са много хубави. Тук си позволих да направя, всъщност и Ива го каза, и Амели го каза, какво точно ги е интересувало в този вестник и защо точно са включили тези теми. Те не само ми бяха предложени от общината, за което съм много благодарна, защото за първи път, честно да ви кажа, аз разбрах колко много събития има в нашата община. Не съм знаела и може би една хубава, добра реклама в училищата ще бъде много полезна за нас, защото ние си имаме вестниките, първо ще си го издаваме и можем да включваме всичките тия събития в вестниците си, а те наистина бяха много интересни. И това са нещата, които съвременното поколение, така нареченото поколение Z, се вълнува от тях. Разбира се, има други неща. TikTok не сме го включили, защото смятам, че не е най-интересното нещо на света. И с благодарност към общината всъщност за всичките изложби, конкурси, чествания, на които тя ни покани и от които децата останаха изключително доволни и много изненадани, че всичкото това се случва в едно малко пространство тук в нашата община. И затова аз така си позволявам да ви призовавам да ни каните по-често, защото ние ще идваме на всичките ви събития с голямо удоволствие. Един от най-атрактивните ни гости беше, разбира се, Георги Милков, който разбрах, че ще ви да, той трябва да дойде скоро. Той всъщност разказа на децата интересни неща от гледна точка на правенето на вестник. Даже започна с Тиранозавъра Рекс, който никога няма да забравя и който никога не трябва да гледате в очите, нали, като един съвет от него. Като имаше предвид главния редактор, разбира се, или учителя в училище. Ако срещнете евентуално някога тиранозавър Рекс, който е изключително опасно животно и ще ви нападне и ще направи от вас пух и прах, ще ви направи, просто не трябва да го гледате в очите. Тъй в редакцията на 24 часа, така когато се събираме всеки обед, за да решаваме какви задачи през деня ще трябва да отразяваме и да работим по тях. И когато главният редактор или някой от редакторите така защото има много идеи. Между другото и това мога да кажа, че ако дадеш идея, почти сигурно е, че накрая ще опре до тебе ти да я направиш, никой няма да я свърши. Затова и в последните години малко хората започнаха да не дават идеи, защото просто не им се занимава с това. Ако може някой друг да я свърши, най-добре. И по същия начин, кой ще направи тази работа, така, не гледаш в очите тиранозавра
и си казваш, дано да ме отмине. Така. Но, всъщност, това е най-сигурният начин да пропуснете нещо много интересно, което може да ви се случи. Не срещате с тиранозавъра, а всъщност да отидете на място и да се запознаете с хора, които на пръв поглед може би са ви изглеждали. Сега защо да го направя това? Изглежда като губене на време, може да си прекарам чудесно времето в TikTok, примерно. И да гледам някакви такива. Всъщност, вие можете да отидете на това място и да направите чудесен контент, както се казва за TikTok профила си, ако имате такъв. Или да видите нещо, или да се срещнете човек, който може да бъде много интересен за вас. Така че, само ви казвам, че понякога скучните неща, които изглеждат така, могат да бъдат невероятен шанс. Как ще се казва вестника? Заглавието е най-важното нещо. Не само на вестника и на цялата работа във вестник, защото този вестник, предполагам, ще има някакви статии, коментари, анализи ваши и така. Заглавието е най-важно, макар че това през годините в журналистическата работа толкова се е изкривило. За някои се е превърнало в фикс идея, за други в нещо криво разбрано, за да стигнем до момента, в който ако видите заглавия, примерно, дори не само във вестници, в сайтове, защото работата в сайт и вестник почти вече се е уеднаквила, понякога заглавието и текста надолу нямат нищо общо. Друг път заглавието е страшно манипулативно. Понякога това се получава, защото във вестника най-важно е мястото. И на такова място трябва да вкараш едно заглавие, което ако предположим, че трябва така да бъде конструирана информацията, че най-важното да е отгоре, защото така хващаш. Не можете да разчитате на това, че някой ще прочете всичко, за да намери най-интересното отдолу. Първо, защото това дори по наше време, когато бях на вашите години, никой не го правеше, а сега, когато вашето внимание може да бъде задържано най-много с 30-секунден клип в TikTok, си представям колко трябва да сте ловки в това да уловите вниманието на някого в първите дори 10 секунди. Иначе всичко е загубено. Така, много интересна беше срещата с главния редактор на госпожа Венелина Гочева на 24 часа. Така, впечатли ме това, което тя каза в началото. Не ме приеха в факултета по журналистика, но това исках да правя. И ние сме, може би, вестника хартияния, който най-добре премина от хартията в сайта. Не може да си представите колко трудно ми беше да убедя моите колеги, че ето там интернета, телефона е нещо, което е част от това, което правим. Да, много се страхувахме. Страхувахме се, че ако влезем в интернет, ще изчезнат нашите читатели. Това се оказа абсолютно погрешно. Оказа, че имаме абсолютно два различни аудитории. Едната чете вестници и не са непременно вашите баби и дядовци, няма да казвам, че е видял на дядо си вестника. Напротив, това са хора, които имат пари и които им доставя удоволствие да четат вестници, все още на хартия, не само в сайта. Всъщност, много бързо казвам кои сме ние. Освен 24 часа издаваме един, не се гордея много с този България днес, таблоид, който се прави изключително от млади хора и студенти, но той е един от най-тиражните вестници в България. Издаваме седмичници, имаме една нишова група, български фермер. Като да ви кажа, че това е може би един от най-печелившите ни издания, заедно с 24 часа. Имаме производство на филми и клипове, който е екип, който е ръководен от Слави Ангелов. Това е един много известен журналист, някои може би да са го виждали в телевизията и в сайтовете. Имаме списания. Къде са списанията? Да, имаме списания, Тренд, Идеален дом, Космос. Ето това е едно от нещата, които аз не вярвах, че можем да го позволим. Космос е едно старо списание, които вашите дядовци, майки, са знаели и са го търсили през годините, когато не са имали тази информация в интернет за науката, за космически изследвания и Слави Ангелов, човек, който прави нашите телевизионни проекти, дойде един ден и каза, виж какво вълча, той беше главен редактор на 168 часа седмичника, аз си на глава да застана тук, нищо не мога да направя повече от 168 часа от този тираж, който правя.
искам да, знаеш, че марката Космос е наша марка, искам да върна Космос. Казвам, вижте сега, легенди от социализма няма да връщаме. Той казва, бъди убедена, че ще успее. Космос днес е 18 000 тираж. Това е най-тиражното списание в България. То се прави с съвсем млади хора. Списание, т.е. месечно списание. Ето нещо, което не съм била права. Признавам си и винаги си признавам всичко. Всъщност това е едно от нещата, които искам да ви дам като съвет. Когато човек сгреши, трябва да се признае. Когато излъже, трябва да се извини. Това е част от важните условия на тази професия, която създателя на 24 часа през 2001 година, Валерий Найденов, ни ги зададе като посока, в която трябва да вървим. Няма нищо срамно човек да се извини. И това не е само журналистиката, той е навсякъде. За съжаление, в България много малко хора се извиняват, когато сбъркат. Това е проблем. Журналистиката днес е една от много хубавите професии, както и учителската професия, защото всеки смята, че разбира и всеки е недоволен от това, което журналистите са направили. Имайте предвид обаче, че качествените журналисти винаги изпъкват и се появяват на сцената. И се надявам, че след време някой от вас ще прави така филм за нашето училище, като един от най-известните журналисти в най-известната медия. Това ми е голямата мечта. Тя също беше много сладкодумна, макар че срещата ни беше сравнително кратка. И за мен ми остана, знаете ли какво? Когато децата се тръгваха от класната стая, Ива ме прегърна и каза: госпожо, благодаря. Това много ме развълнува. Така, разбира се, няма как да не включа и госпожа Биляна Топалова, която изнесе една изключителна лекция и аз мисля, че запали няколко души поне за професията режисьор, ако не журналист, или тон режисьор, защото тя разказваше много интересно и много забавляващо. Направи така много асоциации с учениците и много от вас всъщност се включиха активно с въпроси, на които тя даде изключително добри отговори. В една емисия новини, тук, понеже, доколкото разбрах, при издаването на този вестник, ви се говори за това колко е важен един екип. Първият път Венелина Гочева ви разказа за младите репортери, колко са нахъсани, амбициозни и съответно един журналист, как отива, работи по една своя статия, но много е важен екипа за този журналист. Както го има във вестника, така го има и в телевизията и даже да не казвам, че там е и много по-голям, защото там вече имаме тази визуализация. Тоест един репортер, когато отива да работи по даден обект, така се нарича, да кажа днес има протест. И съответно репортер отива да работи по този обект, той не отива там сам. Когато говорим за националните големи медии, защото в по-малките медии нещата се случват по друг начин, после ще засегне и това. Отива да работи с оператор. Те са екип, отиват двамата заедно и трябва да работят по този обект. Съответно са на мястото на събитието, трябва да направят какво едно събитие. Аз искам да стане като разговор, защото предполагам, че вие повечето неща сте ги забелязали, когато сте гледали новини, дори да сте гледали малко новини. Трябва да има разнообразни интересни кадри от различни гледни точки и както вече на езика на операторите, различни културности, варианти, истини, чули, лъжи с фотография. Също така, ако аз взема интервю като репортер, много важно е в един кадър, ако вземем да кажем, ето ти даже, колко се така ми харесва елегантен си, малко като кандидат за кмет, нали, но и вие се кандидатирате за кмет, какво трябва да се вижда в кадъра? Това се вижда репортер, който задава въпроси и човек, към който ми задава въпроси. Нужно ли е репортера да бъде задължително да се вижда репортера? Не е толкова важно, важно по-скоро кой ми го питам, защото репортера се знае вече какво най-добре. Той може да има нещо, аз ще говорим, че след като бъде заснем този материал, който има в телевизията, вече по апаратите, където има постпродукция и монтаж. Както вие виждате единствено в нашия език в социалните мрежи. Там има монтажни апарати и съответно трябва да се монтира. Важен е човека, важно е той да бъде добре композиран, защото сега представете си, нали, да сте по телевизията, давате някакво изявление или интервю и са ви снимали в недобрия ви профил.
което нали е много тъжно. Ето е главният редактор, който ще прецени коя интервюира го бързо. това работа си била. Сега преди да се попитам в общината Красо Село повече за един конкурс, който организират, свързан с, той се казва Моите будители. С кой ще направиш интервю? Ние го направихме, имаше с кметицата, Сега си взела интервюто, така ли? Да, записа го, съответно сега ще го набираме на текст, ще го редактираме и след това живот и здраве ще стигне до хартиения носител. Така. Снимки, точно до там стигнахме и с твоите съученички, за дали си направила снимки и какви снимки си направил? Направих няколко снимки на самите картички, които бяха останали. Тъй като вие съответно няма проблем да снимате, дори и после да не ползвате тези кадри, защото те пък ще ви подсетят за нещо, което сте видяли и затова казвам, винаги се сещате да направите. Ако отивате в някаква сграда, както е в ето вие сте били в общината, снимате общината отвън, просто да имате като кадър. Снимате човека, на който правите интервю. Като за първи път се получи. Сигурна съм. После с нетърпение очаквам да видя готовите статии. Последната среща, която съм включила, защото аз не можах да присъствам на всички заради друг проект, в който участвах, беше с главния секретар, господин Красимир Космов, който пък ми разказа как се оформя дизайна на един вестник и каква е кухнята, как се готвят нещата в самата кухня. И мисля, че този разговор с него също ще остане за дълго време, защото това е една непозната материя за нас. Ние използваме готови програми, не че те не използват готови програми, разбира се, обаче по съвсем различен начин гледаме на оформянето на един вестник, докато той ни го разказва от професионална гледна точка. Моята работа е да разпределя, дай Боже да има повече реклама, която ще излиза в изданието, да разпределя страниците, кой отдел колко страници днес ще получи, дали има нужда от 2, 5 или 8 страници, да се разбера с шефа на отдела какви са мотените, къде трябва да имат цветна страница, за да може снимките да са има, когато правиш една страница, интервю, да кажем, с някой, то е едно лице. Това лице спокойно може да бъде черно-бяла страница, защото там няма какво да каже на читателите. Когато има някакво събитие, какво да кажем? Нещо. Цветно изложение, където трябва да има цветя, задължително трябва да е цветна страницата. Съответно, това се съобразява, съвестник се съобразява с рекламодателите, които са си казали, че искат на тази страница на втора, на пета или на осма, за да бъдат разположени шрифтовете. Шрифтовете, които трябва да бъдат избрани. Говорят това, всеки един вестник, има концепция графична и съдържателна. Съдържателната концепция, примерно, отговаря Венелина Гочо, която ви е водила тук, в който е главен редактор, аз отговарям за графичната концепция. Когато те избирам шрифтовете за дадено издание, то трябва да е съобразено с аудиторията, която изданието е насочено. Сега, при нас аудиторията е от 20-25 до 65 години. Това ни е таргет групата, която целиме и която ни търси и чете. И тогава, значи, Кегел, знаем ли какво е? Кегел. Значи това е големината на буквата, която е отпечатана на всяко едно печатно издание. Това е височината на буквата. Тя в полиграфията се измерва в пунктове от примерно 3 мм трябва да ти е буквата от 3 до 5 мм, трябва да ти е буквата, която да чете хората на основния шрифт. Чакай, аз взех един вестник. Ето тук на този текст. За да може спокойно всеки един от нас с очила без очила да си го чете, той трябва да е съобразен с таргет групата, която вестника търси. Големината на заглавието.
Тя също трябва да е съобразена с читателите. Също така за мен по-добрия, това се нарича блокошрифт, който за ежедневник е по-добър. Ако забележите, аз понеже не знам, ако сте виждали тези големите седмичници, Таймс и така нататък, те са с един серифен шрифт, който ние го ползваме тук в аналитичната тетрадка. Ето ви. Това. Докато... И те са шрифтовете са основните в полиграфията са Таймс и Хелветика. Значи, кръстословицата е ясна, как ще направим не знам, но дойде при мен. Младежкият док дойде, знам, тя е при мен, но не знам как ще излезе във вестника. Красико ще каже. На Word file съм го направил. Но той е направил квадратчета и текстът е отделно, което също е нормално, нали? Защото ще ти го кажа отделно и ще измислим как. Ето е тук. Значи всички материали ще им... ето е, да. Просто ще вземе малко повече място. Кръстосовицата не си на цяла страница? Не, в нашия вестник нещо не е на цяла страница. В 24 часа, защото има голяма аудитория. По-големи, това е доста. Да, това тук като го гледаме не повече от една 6-та страница, което... Колкото разбрах, вие ще издадете вестник. И ако имате някакви въпроси свързани с вестника, понеже 26 години от живота ми са минали във вестници, 22 в Труд и 4 в преса, така че за там няма тайни за мен. Ако искате нещо да разберете, чисто технически или ако нещо ви мъчи, или ако не знаете как си напишете материала и търсите някой, който да ви даде подтик, като за последно аз съм човека. А кой ви прави чисто технически вестник? Кой го странира? Ами от 24 часа заели мисълта, нали, да го конструират. Значи професионално ще бъде. А колко страници? 4? Да, 4, като има 2 допълнителни, които ще са в електронния вариант, в PDF. Добре, ще го качите ли на сайта на училището или сте си направили собствен сайт? И не само най-вероятно на сайта на училището, генерално, кардинално, така, където може. И най-вероятно физическите сами вестници, които планираме около 300 броя, и те съответно ще бъдат разпространени. Добре, ако искате да ви кача нещо в Дромомания, ще ви дам визитка да ми изпратите текста. Най-хубавия. Добре. Трябва с годините човек изгражда и стила си. Освен познанията си, освен умението да пише, добрите автори имат и собствен стил. Едно от големите имена в съвременната журналистика е Колин Таброн. Всяка негова книга става бестселър в Америка. Тази книга, Сенка по пътя на Коприната, е бестселър за, забравих коя година, на Ню Йорк Таймс. Това означава, че той е с най-четените книги в съответната година в Америка. Отново едно или две изречения ще ви прочита. Последните 4 минарета на изток принадлежаха на по-късно време, построени към края на века от Хюсеин Байкара, последния хератски султан от династията на Тимурите. Едно време имаше Тимурови команди, вероятно много малко от вас знаят, но те са произлезли от тази част на света, от Саудитска Арабия, фамилията на Тимурите. И лесно може да разчетем в тях елегантен опадък, продължение на 4 десетилетия, преди 1507 година, Херат преживял благодатно циганско лято и отново се превърнал в убежище за художните историци. Това е даже част от изречението. Този автор, Колин Таброн, е характерен с това, че преди да тръгне на пътешествия, минимум една година чете стари текстове. Значи той тръгва да обикаля по пътя на Коприната и примерно знае, че ще мине през Саудитска Арабия. Неговият стил е няколко месеца, той обикаля големите библиотеки в Лондон и в Америка и събира материали, чете ръкописи, иска да влезе във времето.
никога не ще съвременните автори, които пишат за Саудитска Арабия. Това за него не е интересно. Той чете какво са описали за Саудитска Арабия древните автори. Колкото по-стари ръководства, толкова по-добре. По този начин той влиза във времето и предава с неговите книги, предава атмосферата на времето, в което самия той го прикосява. Той няма дума тук в момента какво представлява Саудитска Арабия. Ако някой мисли, че ще прочете нещо за Саудитска Арабия в книгата му или с другите държави по пътя на Коприната, ще се чува. Няма една дума. Всяка негова стъпка е стъпка назад в историята. Той пресъздава по неговия стил това, което е прочел в старите книги. И се опитва да посети тези места, които са описани в старите книги. И описва много неща, които дори най-запалените съвременните пътешественици не ги знаят, няма откъде да ги знаят. Защото те са описани именно в старите книги и той ги познава. Това е всичко, което аз бих искал да ви кажа в продължение на тези няколко месеца, с които се виждахме. Благодарим на всички, които участваха в написането на вестника. В началото бях много голям песимист. Но вече не съм, защото вестник, който направихме, стана много приятен и интересен. Благодаря ви. Да. Може ли да ви задам един последен въпрос, който е свързан с качество, което се научил по така по-трудния начин, чрез преживяване и е изключително нужно, а може би задължително за журналистическата професия? Което е всъщност от истинска важност за журналистическата професия. Чрез практика, кое е качество, което така сте осъзнал, че ви е необходимо? Вероятно едно от най-важните неща е да имаш емпатия. Тоест да имаш очи и сърце за това какво е страданието на другия и да можеш да го чуеш. Защото истината е, че ако априори, ако от самото начало казваш не, тия са лоши, а тия са добри, тогава ти си взел страна. Много хора го правят на базата на своя опит, личен или емоционален, или по някакъв начин са обвързани с това решение. Но ако си журналист, който би трябвало да следва стандартите на професията, т.е. да се опита да погледне картината отстрани и да разбере защо се случва това и защо тези хора спорят, или какъв е проблема. Не говорим само за този конкретен случай с Палестина и Израел, по принцип. Всеки проблем има някакъв генезис, т.е. той е възникнал поради някакви причини. Ти просто трябва да разбереш какви са причините, възможно най-спокойно, защото би могъл да чуеш от едната страна ужасяваща история и ако побързаш да вземеш страна, тогава това може да е грешно. Трябва да чуеш и другата страна, колкото и чисто като човек да имаш някакви емоционални, съпротивителни сили или на подсъзнателно ниво да си взел вече страна. Освен прецизността да отдели емоцията от фактите. Събирайки всички тези неща, ти подреждаш някаква картина, която трябва да кажем, че дори да си събрал цялата информация от всякъде, това може да не е истинската картина, но да ти дава жалоните за картината, така че ти да си представиш горе-долу къде стоят нещата. Но не бива в нито един момент да смяташ, че си открил истината, че я държиш в ръцете си и че ти си единственият дистрибутор на истина, защото това би било погрешно. Добре, благодаря много. Бихте ли казвам няколко думи като заключение на нашия вестник и като цяло на журналист? И може би някакво послание, което бихте предал точно на младите, на нас? Получи се чудесен вестник. Поздравления, между другото. Да, предния път, като бях тук и когато говорихме за това как би трябвало да се получи вестника, общо взето беше доста такава аморфна идея, така че наистина поздравления. Давате ли броеве на хората? Продаваме. Добре, ще се купя. Това, което всъщност би трябвало да завършим с това, което преди малко казах, че ако искате да бъдете
добри в професията, трябва да имате ухо и око, но най-вече сърце за това. За да се опитате да бъдете не безпристрастни, доколкото това е възможно в време, в което, тъй като ние не сме машини за разлика от изкуствения интелект, той би могъл да бъде много безпристрастен журналист в кавички. И затова, вероятно, в някакъв момент, както казах, че ще върши работа по-добре от нас, но всъщност главният му минус е именно това, което казах. Той няма емоции. Емоциите, колкото и понякога да ни вредят или да ни карат да се залитаме в една или в друга посока, всъщност са много важни в нашата работа. Колкото и да сме безпристрастни, емоцията идва от това, от емпатията. Да си готов да покажеш болката и страданието на всеки, за да се вслушаш в тях и накрая да ги представиш в възможно най-чистия им вид. Защото идеята е, че така ще направиш света по-добър. Никой от нас няма да може със собствените сили да направи света по-добър, защото това е доста утопично. Но както той събира байт по байт нашия аватар в облака, така ние малко по малко, с малко сърце и с малко емоция можем да направим света, поне който живеем, по-добър. Тоест, ако отношенията между нас направим по-добри, тогава ще направим отношенията по-добри с съседите, с собственото си семейство, после с квартала, след което в училището, после държавата, света. Да, знам, че звучи утопично, но това е единствения начин. И това е част от работата на журналистите също. Едно много хубаво послание, нали, да имаш душа, сърце, око и око, но най-вече душа и сърце. И малко по малко да се опитваме, да се опитвате да направите света по-добре. Госпожа Рабаджиева, кажете нещо да децата тази истина заслужават. Благодаря за поканата. Поздравявам ви с успешното приключване на проекта. Днес е заключителното събитие за приключване на проекта Млад журналист, който се осъществява със съдействието на фундацията Фолклорът. Смених местата, моля да ме извините, заедно с община Красно село и благодаря, че ни поканихте за партньори в този великолепен проект. Убедена съм, че сте дали най-доброто от себе си, за което благодаря и с което се издигна имиджа на училището навсякъде в София. В това бъдете сигурни. Благодаря на гостите, които ни уважиха и присъстват на това събитие. Това са важни неща, които трябва да се случват непрекъснато. В част от анкетата, която дадохте за попълване, има ли затруднения в осъществяването на тези събития? За нас не. Навсякъде, където сме поканени и сме могли да участваме, сме се възползвали, грубо казано, да се включваме. Така трябва. Винаги се намира място и време и за организация, и за транспорт, и за хора, които да се занимават. Но на първо място е да има и човек от училищния екип в лицето на госпожа Анастасова, който да е медиатор в тази дейност. Няма ли човек, който да го движи и да искам, и да не искам, няма да се случат нещата. Така че наистина съм на първо място най-много благодарна на госпожа Анастасова, защото заедно с нея, благодарение на нея, и се радвам, че точно тези деца, ученици, големи мъже и момичета постигат в един такъв момент прекрасни неща в своето развитие. Много благодаря. Наистина благодаря. Наистина правихме няколко много успешни проекти, вече четвърти. И това е първата ни среща с големите 12-класниците. До сега работихме с юноши. Ами вие наистина излизате едни образовани, интелигентни и смислени деца, младежи. В смисъл, в смисъл, знаят себе си и
до голяма степен знаят какво искат. Не всички знаят, но искат да бъдат отворени за изкуство, за култура, за всякакво знание допълнително. Така че наистина беше ми много приятно да работим с тези класове. Радвам се да го да. Много благодаря. Имаме гост от районния инспекторат по образование град София. Имаме гости от читалища, с които сме работили. Имаме гости преподаватели от училището, с които вече наистина добре се познаваме и много благодаря за това познанство. То винаги е добро. Ето и от община Красно село имаме гости. Програма Европа, да, наистина. Това сме го обявили навсякъде. Вече за трета година ни помага да осъществим няколко проекта. Много сме благодарни на програма Европа, защото знаем ентусиазъм на хора, които могат да те посрещат, но възможностите да се случат са и след тези фондове и на програмите от Столична община. Елате да кажете няколко думи в това. Аз няма да отнемам времето. Здравейте всички. Хубаво, че виждам толкова много млади, ентусиазирани хора. Самата аз съм завършила факултета по журналистика и масови комуникации. Била съм преподавател повече от 10 години по тези специалности по пиар, по журналистика и в Университета за национално световно стопанство, и в факултета по журналистика, така че знам и на практика и на теория какво представлява журналистическата професия. Ако някой от вас реши да продължи в тази област, това е едно безкрайно поле за изява. Желая ви успех. Благодаря на такива хора като вас, от които правят и на преподавателите, извинявайте, че съм с гръб, които правят възможно осъществяването на подобни проекти, които са така необходими, защото те са една стъпка към едно професионално бъдеще и показват една нова перспектива за развитие, една възможна проекция за развитие на младите хора, така че чудесно, че правите такива проекти. Ние работим не за първи път заедно. Програма Европа съществува вече 15 години, подкрепя проекти, работи активно с неправителствения сектор в България и вярваме, че всъщност това е и бъдещето на съвместни проекти с неправителствените организации, така че се радваме, че успяваме да работим. Да, наистина ни помагат много и наистина сме благодарни. И понеже все пак трябва да изразим благодарност и на партньорите от район Красно село, госпожа Нора Пиперевска, която е пиар на общината, на района, ни съдейства непрекъснато. Нора, покажи се и ще кажеш няколко думи на децата. На мен също ми е много приятно, че няколко пъти вече сме партньори с вашето училище, което виждам много млади хора, които имат амбиции. Имат и усет за новото, което е прекрасно. Аз също съм завършила журналистика, но не искам да ви говоря за това. Ако някой от вас се е ориентирал, би било чудесно. Но моят съвет е да завършите нещо конкретно, нещо, което вие, всеки от вас желае най-много. А журналист може да стане човек независимо каква му специалността. Така ли е? Такава беше идея. Ако ме питате мен, ако искате да работите с повече, независимо дали сте журналисти или нещо друго, или преподаватели, или медиатори, всеки от вас си избрал нещото. Поред мен, моята градация, поне за едно добро слово е, първо да е кратко, и това ще бъде кратко. Второ, да е честно. Честно по отношение на вас самите. Вашата визия за честност. Трето, да е умно. Ако имате какво да кажете, вие ще намерите и начин. Много ти благодаря, госпожо Пиперевска. Много благодаря на района. Трета година, добър контакт, успешно партниране с вас. Дай Боже да продължат нещата така. Какво значи, имаше отговор, иска ми се, ако някой го е тук, който го е дал, да ми каже какво значи, иска ми се за препоръка да има повече, да се дава повече глас на младите.
Това беше за списването на вестника. Сеща ли се някой, който е написал така? Защото това също, то е единствен отговор. Извън всичките добри неща, които видяха в анкетите и за които благодаря, но си дадох и аз сметка, че може би ето тук пък е ролята на анкетите, които правим, и за преподавателите, които сега тече, и за вас, за учениците. Също си се запитах, дали пък не предложихме ние по-активно темите, дали пък нещо те искаха да бъде повече, може би да се казва Z, вестника Z, а пък ние по едни други причини решихме, че Z поколение е по-добре да не седи в главата. Кое е по-правилното? Ето и ние се задаваме въпроси, в крайна сметка. И не съм сигурна кое беше правилното. Но все пак, мисля, че трябва на младите хора да се даде и едната и другата посока за мислене. Ако в момента тази им се е сторила някакси външна от тях, в следващия момент да направят това, което те смятат, че е правилно. Наистина ви благодаря. Наистина нямаше кога сега да ви разкажа всичко за анкетата, макар че обещах, но тя ще бъде качена като анализ на сайта и много ще се радвам да се погледне, особено от преподавателите. Много интересно лице на тези млади хора. Много любопитно, знаещо, търсещо се, раздвояващо се, даващо идеи, наистина би било интересно. Това е част от нашето удовлетворение, че не е напразно, че могат да се дадат идеи, могат да се дадат предложения, включително и за района, нови идеи за мъжичко, но включително и за района има интересни предложения. И затова те моля да съдеш учителската стая, останалите анкети, за да видим и преподавателите от другата страна какво смятат. Някои от въпросите са дори дублиращи се. Добре, благодаря ви, закриваме задачата.